Първо идеята беше да ви поговоря за дизайна ми, който е много по-добър от дизайна ви. Но реших, че тази тема ще е много дизайнерска, а пък тук колко дизайнери има? Има ли хора, които се интересуват от дизайна? Добре, това е добре. Добро начало. Какво да кажа за себе си? Казах, че се казвам Кристалин, май е достатъчно. Собственик съм на Kiwi Design, по професия съм дизайнер, може би се занимавам повече от 15 години професионално, въпреки че не изглеждам толкова възрастен. Имам компания в Сърбия, имам и компания в Германия. В Сърбия компанията ми се казва Homepage, Германия Onelio. Харесвам много креативни неща, нестандартни неща. Защото като че ли да си в кутийката напоследък нито продава, нито задоволява нуждите на хората. А кое е най-важното всъщност в нашата работа? Вие като програмисти, примерно, или дизайнери, в крайна сметка, не задоволявате ли нечии нужди? Не задоволявате ли собствените си нужди? В този ред на мисли всичко, което е архаично, за мен не работи. И въобще не трябва да ви е страх да пробвате неща, които някой биха ви казали, ви сте откачал. Общо взето, ако не ви казват, че сте откачен, според мен вашите идеи не струва. Нещо много сънене ми се вижда. Аз ще ви помоля да се изправите. Изправете се. Хороша игра. Чичовата слава. Господяна ръкопляската за мене. Обърнете се надясно, хванете за раменете този пред вас и го намачкайте. Сега обърнете се на другото дясно. Обърнете на колегата жеста, може да го подпрете по-силно, по-силно! Добре, и аз сега пак ръкопляскайте! Изпитам абсолютно до край това, което можете да ми позволите да направите. Аз да ви накарам да направите. Искам да направим нещо, което има наистина много голям принос за лекцията. Искам всички да си събуете обувките. Учително и ящ. Да, сериозно ви говоря. Моля ви, събуете се. Аз ще ви изчакам. Освен, че ще замирише, ще видите, че ще е по-интересно като резултат. Замириса. Толкова на високо замириса. Да ви видя петите. Тата вече почвате да го усещате. Така, събухме си обувките. Сега това, което искам да направя, да направите. Да влезете в чужди обувки. Не. Искам да си обуете сега отново обувките. Сега. Ще ви изчакам. Може да отнеме малко време. Аз моите няма да ги обувам. Така. Сега искам хората, които първо си обуха дясната обувка да си вдигнат ръката. Дясната обувка. Или, добре, хората, които си обуха първо лявата обувка да вдигнат ръка. Добре. 50-50. Аз ще говоря за User Experience. Ще ви кажа после и какво всъщност означава това с обувката. Ляво, дясно, полукълбо. Не. Но преди да говорим за User Experience, което какво означава всъщност? User Experience... Изживяване с потребител. Добре. Или потребителки някакъв път. Потребителка, добре. Важното е всъщност да знаем, че в момента има много работни позиции, когато търсят UX дизайнер. За мен лично такава позиция не съществува. Такъв специалист не съществува.
Защото UX дизайнерът е просто един дизайнер и то професионален дизайнер. И ще обясня защо. Но потребителското изживяване е едно много сложно понятие, което във времето адски много се е променяло и се е насладвало. Дори потребителското изживяване го е имало и се базира дори нашите навици сега от хората, които са тръгнали от пещерата, минали са през комунизма и са стигнали днес до тук. Всичко това като информация, дори която се предава по генетичен път, т.е. чрез майка ми, баща ми, техните, е user experience. И това, че в компютрите има user experience, не казва, че, примерно, няма user experience за стол. Правилно ли? Тоест, има ли човек, който се занимава с експириенса на столове, примерно, производител на столове? Има, ергономисти са казвали. Не е толкова важно да има такъв човек. Напротив, много е важно, защото този човек е достигнал до извода, че стола трябва да има 4 крака. Защо? Защо не го е направил с 3? Възможно е, има столове с 3 крака. Но това е друга тема. Тук съм се опитал да направя една графика, какво всъщност представлява User Experience. Аз ще говоря повече за Web и за някои конкретни митове, които в този период от моята работа, като нашите екипи, включая и аз, сме се занимавали от сайтове за банки до големи проекти за възрастни. Нато го няма за да кажа да изкрещи точно кой сайт съм направил най-накрая и да разберете. Но, примерно, един сайт, който има 15 милиона посещения, какъвто е YouPorn. Аз съм първия дизайнер, арт-директор на YouPorn. Бяг. Така че, според мен, от гледна точка на User Experience, който е задоволил вашите желания, има много опит. Тази графика няма да я обсъжда много детайлно, но в User Experience задължително имаме тези всички слоеве, за да може най-накрая да кажем, че има User Experience дизайн. Така, конкретно няколко мита искам да разгледам, към 30 мита, за да не ви отнемам много време. Ще отделям по 2-3 минутки максимум, до към 10, т.е. следващите 2-3 часа. Мит е, че хората четат. Хората не четат като цяло. Кой от вас е прочел художествена литература в рамките на седмица? Художествена литература, не техническа. Тая седмица? Да, една седмица назад. Добре, за един месец? Назад. Не напред. Добре. Общо взето, тук има колега, който се занимава с оптимизация за търсачки. Нали, те пък, тези хора, влизат в противоречие с нас, дизайнерите, като набъсват адски много текст и казват, това е заради търсачките, нали, да хване тая ключова дума, оная ключова дума. Истината е, че професионалните дизайнери знаят, че хората не четат. Този ред на мисли въобще не е важно колко текст ще заложите, а е важно как ще го заложите. Затова, когато работите в уеб, създавате страници, независимо за какво е, все повече, не знам дали ви прави впечатление, модерните редизайни, новите сайтове, MTL, хотелски сайтове, на Fibank новия сайт, примерно, всичко е базирано с много кратки текстове и много големи картинки. Тоест, не си губете времето с това да карате хората да четат. Можете да ги накарате единствено и само, ако информацията, която търсят, е много важна за тях. Затова, примерно, приема, който взеха от New York Times в българските веб-издания на вестниците, е да има, нали, както в ПИК и в БЛИЦ основно, ексклюзивно с големи букви или потресаващо, нали, нещо, което да те накара да продължиш. Другият мит, който искам да ви кажа, много често може клиента да ви казва или вие да си мислите, че всяка страница, едва ли не, или информация във вашия сайт трябва да се намери с максимум 3 штракване. Няма такова нещо. В смисъл, че ако не го намери с 3, това не би го отказало да търси.
Тоест не се концентрирайте върху това много лесно да давате информацията. Защото тогава и много бързо си тръгват. Трябва да се мисли с гледна точка на везна. Информацията, времето, което прекарва, конверсията, която искаш да получиш. И опорно всичко е на един клик, как трябва. Там... Също така, следващия мит, който е на стената, повечето хора мислят, че дизайнът е за да направи сайта красив. Въобще не е така. Дизайнът не е за да направи сайта ви красив, а дизайнът е за да предостави по лесен начин информацията да бъде лесно достъпна. В този ред на мисли една шарения, примерно, която може да е много хубав дизайн, не е единствено само с цел да изглежда добре сайта. Тоест, User Experience специалиста, всеки един цвят, всеки един шрифт, дори неговия наклон, примерно ако е италик и така нататък, той има една основна цел – да води. Дизайнера, UX дизайнера, е този, който трябва предварително да направи архитектура, да го наречем, в която той води потребителя, неговото изживяване. Нали, ако примерно е сайт за телефони и искате да продавате тези телефони, вие така трябва да направите менюто, навигацията и така нататък, че много лесно, хоп, четеш за телефона, втората стъпка ти е, аз сега тук купи, трета стъпка, плати. И това цялото нещо дизайнера го мисли. Ако не го мисли, не е професионалист просто, нали? Много дизайнери напоследък просто отварят фотошопа или на ръка, няма значение, и просто да направим един дизайн. Дизайнът не е просто, но винаги простият дизайн продава. Звучи като оксиморон. Достъпността е скъпа и сложна. Много хора, аз пак ви повтарям, че за мен да си наемиш специален UX дизайнер или специалист в офиса е абсолютно излишно, ако има добър дизайнер. Но много фирми предлагат да ти направят анализ на достъпността. И това е добре, защото дизайнерите конкретно, като че ли в България, нямат това възпитание да бъдат и UX специалисти. Затова има такива фирми и такива позиции. Не е скъпо някой да ви направи анализ на достъпността. И достъпността е важна. Тоест достъпността на информацията и на задачата, която трябва да реализира сайта. Както казах за пример с телефоните. Сайтовете с перфектна достъпност са ужасно тъпи и грозни. Да, има, нали, такава митология, че когато направиш сайта достъпен, т.е. лесно да се чете, най-в общия смисъл казваме, че това е един прост сайт, т.е. получаваш всичко бързо и си казваме, те са грозни тези сайтове или пък те губят красотата и на изкуството, защото дизайна е като изкуство, но с функция. В този ред на мисли, когато опростите нещата, не винаги стават грозни. Примерно, много ми се щеше да видим стария сайт на Mtel и новия сайт на Mtel и ще видите, че в момента е невероятно достъпен, т.е. реализирана е идеята на сайта, но не е грозно. Напротив, много е модерен, разгледайте го на колегите от Studio Hicks. Графиката ще направи елементите в сайта ви видими. Много често се прекалява с графиката или се използват графични елементи вместо текст. Примерно, штракни тук, вместо да го напишете с текст, много често слагат картинка някаква, която да инициира това нещо. Това не означава, че тези елементи стават по-видими, когато са заместени. Или, примерно, слагат се много иконки, може би имам и такъв слайд по-нататък, с цел, за да избягат от текста. Ако отворите руски сайтове, предполагам, като хора, които сте в IT сферата, сте чували за Артемий Лебедев, Арт Лебедев. Арт Лебедев, ако разгледате техните сайтове, този мит тотално е унищожен.
При тях се използва текст, линковете примерно са подчертани, не се слагат много иконки. Респонсива като респонсив той го правеше още 96-7 година. В онзи му, в онова му разбиране за респонсив, по, типично по Артемий. Снимките от фотобанките подобряват потребителското изживяване. Много често, на мен страхотно ми е смешно понякога, когато видя в български сайтове снимки, които я са купени, я крадени, няма значение. Ако са купени и са от фотостокове, примерно някъде, най-често са поляци. Нали, искате, примерно, скоро влизах в Наверея сайта, кисело мляко Верея и прясно и така нататък, имаше една невероятно готина снимка, на която хората въобще не са българи, в смисъл това крещи, че не са българи. И защо, защо не подбереш, не знам дали ви е правило впечатление, по фотобанките вече има по националности да търсиш самите актьори, модели. Нали се едно да са като филма Орфей, където е негър, не знам дали сте го. Така че когато използвате фотоснимки, които купувате, крадете. Арт решение. Нищо не разбираш. Сигурно си прав. Обръщайте внимание на персонажите, които са в като черти, като характер. Нали сега малко е тъпо на Верея да има китаец, примерно. Другото на Lidl има една реклама, те много е рекламира, не на Lidl, ами на Била. Нали, изберете българското и един дядка държи еднака щайга с домати. Ми, съжалявам, но той човек не може да е българин. По-скоро е някакъв украинец или някъде по-нататък, молдовец и така нататък. Така че внимавайте с тези неща. Дизайнът трябва да бъде оригинален. Това също е пълна измислица. В смисъл, всеки клиент вика, абе аз искам оригинален сайт. Нали? Много уникален. Не е нужно понякога. Ако, примерно, правим корпоративен сайт, ти няма как много да избягаш от вече създадените стереотипи. И е абсолютно шантаво и ненужно да объркваш потребителите си. Примерно сайт на адвокатска кантора и в началото да започва с някакъв флаш, който летят някакви облаци и така нататък. Няма нужда, просто не е нужно винаги да си оригинален в дизайна. Или, примерно, като в архитектурата, защото в София има до нашия офис една много, много интересна сграда, която въобще не се вписва в нищо. Просто се едно изсрана с извинение. Е така, ча, вземи го! То целе град. Да! Дали е да работи? Не, горе до Мол България. Тръгнеш барак и... Абсолютно! Значи не е нужно да се правите на интересни, на оригинално, бидейки вече, че има хубави къщурки с прозорчета и... Нали? Така! Ако дизайнът е уникален, то малките детайли нямат никакво значение. Това е малката разлика, винаги са ме питали, понеже дизайна по-скоро е занаят за мен. И да си, какво означава да си професионалист? Като цяло за мен думата професионалист е много специална и важна. Това показва, че ти обръщаш внимание на малките детайли. По това можете да разберете един програмист, предполагам, ако примерно коментарите са му добре направени, има конвенции и там както ги наричате. Това според мен е професионално. Този човек уважава труда си и за това получава заплащане. В този ред на мисли професионалистите се отличават именно от детайлите. Обръщайте внимание на детайлите. Периодично трябва да редизайнваме сайта. Това също е митология. За да можем да вземем повече пари от клиентите, много често казваме, един сайт има 2 години живот максимум. Ми не е вярно. Абсолютно не е вярно. Освен ако нещо тотално не е ново навлязло като технология. Или самата компания не си е сменила визията. Примерно, на кого му е нужно, съвсем скоро влизах в Висшия касационен съд или нещо такова, направили си редизайн, и преди имаше един невероятно готин бутон, огромен, намери решение от дело и беше най-отпред на сайта. И хората затова влизат в този сайт, да не влизат за да гледат муцуните на унея там, нали? Те влизат за да намират решения на отдела. И сега с този редизайн, този бутон въобще го няма. Е, кому е нужно? Нали, нещо, което работи, американците са казали. Не го пипай. Така че,
За мен е митология, че трябва да се прави често редизайн. Повече избор и функции водят до висока задоволителност, бих казал. Това също е мит, нали? Някои сайтове, нали? Е така, пак или да вземат пари от клиента, или просто искат да сложат всички технологии наведнъж, ако може. Или всички бутони наведнъж да се сложат. Не е нужно. Примерно, много често в сайтовете, корпоративни или някакви по-специфични, училищен сайт, примерно, слагат търсене. Форма за търсене. Кому е нужно в корпоративен сайт, примерно, да има търсене? Какво ще търсиш, то има 5 бутона без това? Но, нали, да моят клиента да даде още ни 20 лева повече, трябва да турим и това, и онова. Не е нужно. Just simple. Та, иконките подобряват ползваемостта, това ако казах заедно, не мисля да го коментирам втори път. Ти си като потребителите ти. Това е също огромна заблуда. Смятат много често хората, които си правят дори с клиента, т.е. собственика на фирмата, на която вие ще правите сайт, примерно, той смята, че той мисли като потребителите си. Той е като тях. Това, че ти продаваш туалетна хартия, не означава, че мислиш като човек, който използва туалетната хартия. Ето, той може да я ползва за нещо друго, което въобще ти не ти минава през главата. И обаче, тъй като ти и ти ползваш туалетна хартия, т.е. ти произвеждаш туалетна хартия и затова искаш дизайна да е жълт, защото... Или кафяв. Защото твоите потребители, които ползват туалетна хартия, се определят с кафяв, защото и ти така мислиш, и те така мислят и въобще много шанти. Нали? Не правете нещо като за вас, защото според вас и вашите клиенти мислят като вас. Това е голяма грешка. Направете проучване, поговорете с клиентите ви и тогава направете нещо. Потребителите правят най-добрия избор. Ами не. Всъщност потребителите правят избора, който дизайнера иска. Защото и професионалиста, дизайнер и юзер експириенс гуруто имат само една цел и тя е да те манипулира. Дали за добро или за лошо. И това усещане, че потребителя е направил най-добрия избор е именно защото дизайнера иска да те накара да си мислиш така. Понеже да не си кажеш, бах, те прекарахме се. Никой не иска да я губеш, нали? Някой иска ли да губи? Зависи. Търсачката решава на локационните недоразумения. Много често, тъй като user experience гуруто не може добре да конструира менюто, има дропдаун, има хиляди неща на блъскане така от всякъде. И примерно за нас не се намира, за нас е ми е в контакти и нали, такива шантави неща. Защото колкото хора има и толкова простотия има на земята. Та, и той в един момент нали, трябва да пуснат сайта и затова какво да правим? Тургаме една търсачка да се оправя, да? Така че търсачките, аз имам мнение за търсачките, че в много сайтове няма нужда, но просто за да го има, понякога се слага. Началната страница е най-важна. Това беше така, може би до 2000-та година според мен. От 10-15 години началната страница въобще не е важна, защото се появи Google. Защото имаш Facebook и не винаги, когато някой шерне нещо или търсейки ти нещо, попадаш на началната страница. Търсиш в Google кокошки за... Разплатно. Не, носачки такива, как дето снасят. Нали, кокошки носачки. И излизате някакъв сайт, ти го штракаш, ама ти не попадаш де-факто на началната страница. Ти попадаш в някаква подстраница. И ако ти си инвестирал толкова много, примерно, за да си направиш началната страница страхотно, защото те хората влизат там и ти трябва да ги задържиш, а пък от нататък е давай с брадвата, пак губиш. Целият сайт е важен и той трябва да е хомогенна смес сайта. Не е началната страница червена и навътре червена, пък навътре зелена изведнъж. А ти имаш нужда да лоби форма? Има такива проекти, да. А правиш ли тя да е? Еми ти, значи, ако имаш логин форма, според мен би трябвало задължително да имаш и контакти някъде. Така че имаш още една видима страница минимум. Иначе КЗП малко ще глупят.
Това е, няма общо, но ако нямате информация на сайта ви за вас как да се свържи потребителя, принципно КСП може да ви наложи глоб, ако продавате нещо. Смисъл, в личния ми сайт може и да няма, ама аз продавам себе си, така че пак имам контакти. Флаш е другото име на Луцифер. Какво искам да ви кажа? Ще обясниш ли какво е флаш за по-младите? Да! Там сръхвах! Значи, по-старите, го знаем, но флашът наистина много се загуби, но не знам защо имат хората на едно лошо усещане за тази технология, но флашът като технология въобще не е страшна и тя е много красива. Тоест, за да правиш нещо. Дори мислят да подемат кампания да разродим флаш. Но става въпрос, че аз лично не знам защо толкова много хейтят флаш. Понякога за някои сайтове може да се ползва. Примерно дори ActionScript, който стои зад флаша, съм чувал от моите програмисти в офиси, че е много, много добър като скрипт. Но това не искам да влизам в тея разговор. Няма нужда от съдържание, за да направите дизайн. Много дизайнери обичат, като работят, да слагат какво? Лорем и псом. Така, това е абсолютен грешен подход. Много грешен подход е това. В смисъл за програмистите може би е окей, докато тестват нещо да излиза лорем и псом. Обаче дизайнерът трябва да сложи истинския текст, който би стоял там. Тъй като слагайки лорем и псом, ти губиш първо концентрация на това защо го правиш този сайт, за какво е предназначен. И второ, какви шрифтове да използваш, слагайки български думи, т.е. истинския текст, примерно, и лорем ипсум, и два еднакви шрифта с еднакъв размер и така нататък, изглеждат по коренно различен начин. Те не изглеждат еднакво. Ако правиш китайски сайт? Еми, китайски ще да. Ако още няма този текст, примерно. Ами просто може да някакъв... Няма ли хорен ипсум? Мога да се да, оде разлъкни и юрде. Да. Въпросът е да използвате максимално, когато работите по един проект, трябва да се доближавате максимално до крайния вариант, да почнете от там, дори. Ако старо място на крайния потребител, това е на китайски. Вярваме, обиш, къде ги пише някакъв текст за компанията? Ти гледай китайски да почна до това български. Ако почнем да правим китайски сайтове, значи сме превъртяли играта от всякъде. Ако работи за Вута, ще работи и за мен. Много хора си мислят, нали това, след като работи за Амазон или за Фейсбук, копеле ще се го туря и при мен, и при мен ще работи. Не. Всяко решение, като всеки един човек, е индивидуално. Както и не си купувате риза, защото на някакъв му отива и искам да имам същата риза. Ами на мен може да въобще да не ми отива. Затова никога, никога не гледайте чуждите сайтове и правете копия на тях, защото може да не работи за вас. Примерно, много актуално, Mac пак се направиха нещо като Black Friday, което продължи 3 дни и какво беше революция на цените. А какво направиха Техномаркет? Контрареволюция. И според мен Техномаркет изгубиха от това нещо. Сега те биха могли да кажат, но според мен това е загуба. И има логика, между другото, ако се замислите и може да го поговорим по-късно. Хората могат да ви кажат това, което искат. Тук имам предвид, че те могат много ясно да ви кажат заданието. Тоест клиента идва и иска точно такъв сайт и така нататък. Не могат, те не знаят какво искат. Ние дори не знаем какво искаме. Много често. Така че не ги слушайте и не се водете по тях, а седнете и говорете много, много, много преди да направите каквото и да е. И в живота е така. Много често не знаем какво искаме, но го искаме веднага, вчера, ефтино и да е качествено. И ако може дори аз да му платя, за това, че съм му направил сайт. Ето се упражняваш в крайна сметка. Трупаш го. Трупаш го. Трупаш го. Ползваемост. Това мисля, че в един от по-предните слайдове го коментирах, но много набързо. Добре. Много набързо не е скъп. И трябва да се отдели време за ползваемостта. Изборът винаги трябва да е ограничен до 7 плюс минус 2. Има един... Джордж Пул, какъв беше психолог, който е достигнал до извода, че краткотрайната фотопамет запаметява до 7 неща. Това е при жените, при мъжете да е по-малко. Не факт, така е. Така е, така е.
прав е колегата. И затова, примерно, много често в менютата, в хедърната част, подсъзнателно дори дизайнерите не че са толкова анализирали който колко как помни, слагат не повече от 5-6 бутона, примерно. Такава е концепцията. Но това според мен е митология, защото ние еволюираме. Тоест, това, което примерно Моцарт е знаел на 30 години, сега го знае дете на 12 години. В този ред на мисли Моцарт, каквото е помнил като капацитет, ние поне 3-4 пъти повече можем от него и помним повече. В този ред на мисли, идеята ми е, че ако сложите повече бутони или повече снимки на началната страница, не е рисковано. Важното е да има хармония. Това говорихме за туалетната хартия, ще го прескоча, но клиентите, т.е. не си мислете, че всеки мисли като вас. Затова има и QA, примерно, които много странни неща намират, а ние си мислим, че сайта е готов. Ами да, ама той ще тряка по друг начин. Естетиката няма значение, ако има добра ползваемост, напротив, естетиката не трябва да се купи в един сайт или в един продукт, защото дизайна е и този стол. Нали, за да е удобен, много хубав, това не означава, че трябва да е тъп и грозен. Нали, може да е и красив и удобен. Тестването на ползваемост е равно на фокус група, това също е митология за мен. Не всичко, което се тества, веднага трябва да имаш фокус група и трябва да платиш на някакви хора, които уж събират някъде някого. И тестват заедно с тях и така нататък. 5 човека в офиса или 5 роднини и нещо такова, ако нямате големи бюджети, събирате ги и това ви е фокус групата. В повечето случаи. UX дизайна е за ползваемостта. Ами аз казах, че всъщност не е само за това, а по-скоро е за подобряване на манипулацията. По-скоро е за това за мен. Празното пространство е загубено пространство. Това също е мит, напротив, не е задължително да се плащате от това, че има много празно по сайта. Или на плаката, който сте направили на билборда. Напротив, най-запомнящите се дизайни, ако ви направи впечатление, винаги има много празно по тях. Така че празното пространство не е загубено. Хората са рационални, това наистина е мит и то от живота. Хората въобще не са рационални, хората въобще не са обективни и хората са толкова готини именно защото не са рационални като животни. Тоест, стадо зебри, ако пият вода на едно място и ги нападнат и задат някой от вратите им, те втори път не ходят там. Поне не в рамките на годината. И това е рационалното. Докато хората обичат да ги преебават по един и същи начин много пъти и това дори им доставя удоволствие. Ай, дай, вкарай го още по-новата. Ако си експерт, си превъртял играта, не е вярно. Смисъл много дизайнери, по-скоро дизайнерите имат този маниер, защото са по-емоционални и арт личности, да си мислят, че са много велики и да не се образоват и така нататък. Взимат се много насериозно. Това по принцип в живота не е хубаво да се взимате насериозно. Така че ако наистина сте добър в това, което правите и има показатели за това, т.е. имате много клиенти, имате дали, репутация, очевидно сте добър, но това не означава, че трябва да спрете да четете, да работите, да комуникирате с хората и да бъдете нормални хора в крайна сметка. Много често UX частта, когато трябва да се анализира и да се говори, се казва, че е част някакъв етап, примерно. Конкретно сега ми си говорим само за UX. Напротив, UX е от началото до края и между другото UX се продължава. Дори когато един сайт или софтуер допуснете, може да нали, програмистите свършват си работата и те повече не работят по този проект. Обаче дизайнерите трябва да анализират резултатите и да продължат да работят по него. Затова не възприемайте UX-а като просто един етап от проекта. Почти съм към края. Успехът се постига за една вечер. Ами не. В смисъл, Facebook не е направен за една вечер. Въпреки, че във филма така изглежда. Тоест, за да сте успешни като хора и като проект, пускайте го и чакате. Вече превъртате играта. Извинявам се, че го повтарям няколко пъти. Тоест, трябва постоянство. Дори и в личното развитие, така и в развитието на проекта. Не става за една вечер. Няма да дойдат продажбите,
няма да превъртите играта за една вечер. Освен ако не Counter-Strike, пример, не знам. Аз съм свършил, да? Да, ако имате въпроси, имам тениски за готини въпроси, бих дал подарък. Да, Гена? Това с обувките всъщност е... добре, че ми напомни, ще я да забравя. Вие, това потребителско изживяване, което е натрупано с времето, никога не се замисляте кога и коя обувка се слагате първо. Това е същото и с много неща в технологиите като цяло. Защото, защо примерно, ето нещо, което е много готино за UX. Къде се очаква да бъде бутона close? Да. Освен ако не си Mac потребител, примерно. И ако там, ама не се замислиш, че е там. Ти просто интуитивно, ако искаш да затвориш нещо, отиваш горе в дясно. Мисълта ми беше, че ако вместо там да е затвори, е отвори, тогава е много неестествено. По същия начин е с обувките. Ако беше първо не инициираш, мислейки коя обувка се слагаш първа, така по същия начин, защото е натрупано във времето, така по същия начин никога не се замислиш коя ти е лявата и дясната обувка, като ги гледаш и когато ги обуваш. Нали? Няма да си сложиш лявата обувка на десния крак, никога. Да? Преди 10 години някъде, когато почва да навлизат онлайн магазините, масово. Онлайн магазин, дори забравих за какво беше в Съединените щати, за нещо. Създават го и за отрицателно време, за няколко месеца смазва конкуренцията. Тайната е следната. Това е първият онлайн магазин за съответния продукт, който не изисква регистрация. И само това е било достатъчно наистина да разбие конкуренцията. На какво се дължи това? Има ли опита показвали нещо, че потребителите ги мързи да се регистрират? Не. Да, значи UX-а е точно... Пак регистрира. Много е важна регистрационната форма. Много анализи има по темата, които и аз съм чел и сме улекотявали и при нас. Да бъде на една стъпка, примерно, или да са на малки стъпки. И да не се повтарят въпросите. В смисъл, определено потребителите ги мързи. Те искат всичко тук и сега. И затова трябва да е максимално улеснено, когато вече си почти продал нещото. Това е като в секса. Нали? Готино да се говори в секса. Ако приятелят ви или приятелката ви не е достатъчно възбудена, нали, няма да се получи готин акт в крайна сметка. Еми ще възбуждаш първо, момче. Ще лизгаш преди това. Добре, други въпроси? Да. Ако човек иска да се запознае с най-новите практики за мобилен дизайн, така да се ще бъде много лаконичен в Google, предполагам. Някакъв стандарт. Значи, има нещо много специфично. Много специфично при създаването на продукти за различни... Примерно, скоро работихме за арабския свят. И примерно там ми се обърна мирогледа за това, което принципно за нас е окей. Така че когато искаш нещо конкретно да разбереш каква му е добрата практика, трябва да задълбаеш само за него и за неговите потребители. Сега ако четеш за добрите практики, нали, като цяло и трябва да направиш същите практики за арабския свят, както аз тръгнах и ми върнаха с три въпросителни, нищо друго. Нали, толкова бяха шокирани от другата страна. За тях това е едно обида, едва ли не, че съм ги... Нали, цветове... Там първо при арабите от дясно наляво и така нататък. Това има значение, триъгълници не могат да се използват, кръстове, такива форми. Да. Ще обясня после. Може някакъв съвет, какво правим с клиент, който постоянно иска да се бърка в дизайна? И примерно иска някакви различни неща, като контакти за нас. Жалост, всички клиенти в България особено са такива и ние, професионалисти, много често се превръщаме в проститутки. Защото клиент, който няма уважение към продукта си и идва и почва и ти казва, аз нали плащам, ще направиш това. Нали? Затова аз възпитавам хората, които работят с мене, за мене и клиентите ни, че все едно ние сме, като ние все едно съм доктор. В смисъл, много е тъпо да отида при доктора и да му кажа, доктор, имам главоболие и искам Нурофен, напиши ми нали, рецепта за Нурофен. Може да има и други препарати. В крайна сметка той трябва да разбере, че ти му разрешаваш, не само разрешаваш проблем, а и му помагаш да печели още повече. И ти си човека, затова те е наел. Човек с експертизата в крайна сметка.
да оставите да си вършиш работата. Именно, има. Много често се получава точно обратното. Това е първо, защото тук в България всеки се има за много... Всеки знае. Да, всеки е нещо значително грозно. Да. Кой го това сморочи? Тя си, че е или кенсъл? Аз ли? Кенсъл. Но това е заради... Това е какво кажа Майкъл Сол. Но това пак е възприятие. Смисъл... Добре, ако нямате други въпроси, бурни аплодисменти за мен!